Здравейте, клипоманяци! Аз съм Осман Романов и днес сме с FIFA видео. В смисъл най-накрая, една седмица и половина мина от както съм снимал последното FIFA видео. Да, днес сме с едно малко по-специално видео. Днес сме с икона, пичове. Няма ви казвам каква е, ви ще разберете в последствие в видеото. Да, какво друго имам да ви кажа? Road to Glory-то се забави, просто защото не съм играл толкова много последно време. Знаете, сега малко преди ваканцията, повече изпити, тестове, контролни глупости. Така че засилваме Road to Glory-то. Скоро тази идващата седмица ще има Road to Glory епизод, който ще има и геймплей и всичко. Така че да, може да се абонирате с камбанка. Друго, Instagram е долу в описанието, може да го последвате. Та, какво ви кажа, може да отидете и да ме поставяте, това е че го казвам. Да, приятно гледане. Виждате, взимам Icon Swap играч, което... Значи, че съм взел Icon Swap играч, само че спрямо заглавието, мисля, че срещате какво значи след това. Впрочем, взимам и това пак, смисъл, така или иначе... Що да не го отворя в това видео, смисъл да не е само... Ема, изведнъж падна лейкона. Ами, 6 голда, 12 рейера, 6 силвара, нека отворим, нека видим. Рейер, Electrum Players, пак един от любимите ми в пакове, впрочем. А, нека видим нещичко, ей така. What? Какво е това за бога? Ти нормален ли си, ама, нямам панел, но... Това е последното нещо, което съм очаквал. Да дойдат някакви коледни неща там, антички подаръци, да я знам. Нещо има ли в пака? Нищо няма в пака, окей, чао. Това отбор до сега играх, за да взема Icon Swap играч. Все още не знаете кое икона обаче си взема. Сега ще ви покажа. Да, отиваме си на Icon Swap частта, ако не ми бъгваше толкова фифата. И влизам при Pep Guardiola, пичове. Имам 6 Icon Swap играча, вярно не е много. Не съм от пичовете, които обичат да си прекарат целия личен живот, играйки FIFA. Така че имам точно 6 Icon Swap-ове, което значи, че взимам Pep Guardiola. Сега ще му разгледаме и статовете. Общо взето, хайплът съм, брат. Хайплът съм, разбираш ли? 3, 2, 1. Нека излизаме! Айде! Ето го! Виждал е, брат. Танцува си Pep Guardiola в момента. Такива и коса дори. Това да е реално. Ето, ето, седи си. Палец нагоре ми дава. Болта е видео, палец нагоре на видеото. Pep Guardiola, просто. Виж какви статове има, ще му разгледаме сега малко по-стойно на статове. Защо си го взех, ще ти го обясня. Да, взехме го. Предполагам, това е добре. Предполагам... Окей, да. Виждате за какви отбори е играл Pep Guardiola. Барселона бе Барселона. Бреша, мисля, че се произнася Рома отново. Този отбор Al Ahly и Dorados de Sinaloa, както и да се произнася това. Да, след тази ден е известен като легенда на Барселона, най-вече. Логично, може да видите броя на мачовете му за Барселона. По-известен като треньор, също така. Една от малкото икони, която има и менеджерска карта, и по-скоро един от малкото менеджери, които има айканска карта. Да виждате, статовете му не са лоши, не са и феноменално хубави. Защо го взех? Принципно нямах никакви намерения да взимам Pep Guardiola, просто защото ми се струваше, че има отвратителни статове. Не казвам, че в момента съм реално впечатлен от статовете му. Въпросът е, че чух мнение на доста хора, които реално са си направили Pep и са останали доста добре впечатлени от него. Тук не говоря за мои приятели, само тук говоря дори за ютубъри, български ютубъри. Така че чух добри мнения за Pep, реших да го направя така или иначе. Няма какво да губя, или щеш да е той или окоча, или трябваше да събирам още Icon Swap токени. Мисля, Шмайхел никакъв шанс. Така че, виждате, има окей физикъл, въпреки че стамината му е 79, стренд 77, окей, да кажем. Джъмбик 78, хединг 76. Трудно, смисъл, не толкова лесно ще кара с глава, но все пак не е невъзможно. 1,80 е висок. Има стан атака 84, слайд атака 82, което е много хубаво. Какво още има? Има бол контрол 86, реакшен 84. Agility-то е малко-малко, но ако го спомням като Central Defense Fit, това няма феноменално значение. Има кръв 72, но аз няма да се опитвам да вкарам от корнер с него, няма да бия преки свободни удари с него, обзето може би няма да бия и толкова удари с него и пасове и така нататък. Смисъл, обзето кръва не ми трябва в момента. Имаме Long Pass 74, Short Pass 77, което е супер. Freaking Accuracy 75, това да съмнявам се да ми бъде полезно. Crossing 76, което бих се надявал да е малко повече. Vision 84, което е окей. За жалост, шутинг статовете са му трагични. Списал има Shoot Power 76, Long Shoot 71, но все пак това не е достатъчно. Определено с този 59 финишинг
и атакинг позишн 52, нищо няма да стане до спин. Няма да се бият с него, волета няма да се бият с него. Пейсът му 74 acceleration, 75 sprint speed. Окей, за Central Defensive Mid не ти трябва повече. Така че изпращаме Пеп Гвардиола в клуба, сега ще ви покажа как стои в него. Ето, слагаме Пеп Гвардиола. Виждате, на резервната скамейка. Ще смени Фернандиньо, което до някаква степен е окей, до някаква степен не е окей. Гвардиола няма да ми засили Кенсито по никакъв начин, просто защото не правя хибриди, но в момента мога вече да си позволя да правя малко по-така хибриди, след като вече има най-коните в средата на цялата формация, така че може да предлагате неща в коментарите. По какъв начин да използвам Пеп, дали да го използвам като Central Defensive Mid, дали за тази формация е окей. Така че да, очаквам ви в коментарите. Виждате как стои Пеп в отбора, така определено малко по стабилно. Искам прочим да видя колко струва Пеп на марката, съмнявам се да е повече от да, 300 и нещо хиляди, напълно нормално. Ами, за жалост, обаче единственото, което не ми харесва е, че анимацията вече не е следно се отваря пак, излиза икона, там нация, нали, че е икона и така нататък. В смисъл, вече просто се появява Пеп Гвардиола. Мисля, че преди имаше пакове за подобни неща, но след това, общо това е отбора ми, може също да пишете критики и какво да подобрявам в него, може да пишете какво ви харесва в него долу в коментарите. Да, благодаря ви, че гледате това видео, надявам се то да ви е харесало, така може да дадете палци нагоре и да се абонирате за още FIFA видеа, футболни видеа и така нататък. Линковете към социалните ми мрежи са долу в описанието, може да отидете да ги пустите на фоната, да харесате се, да знаете си. Да, може да се абонирате някъде, мисля си горе в дясно, другите видеа са някъде по екрана. Това ще бъде, благодаря ви, че гледахте, както казвам, живи и здрави и до следващия път.